големия хит в последното десетилетие, това са биологични терапии. Биологична терапия дава възможност ние вече да говорим за пълна ремисия. Разбирайте, пълно излекуване. Никой не иска да вреди на пациента. Добрият лекар иска да му помогне. Аз, когато предлагам биологична терапия на пациент, съм 100% убеден, че правя нещо добро за него. Един добър помолог трябва да има бодиплетизмограф. Второ, добре е да имат и възможност да изследват нивото на издишания азотен окис. Здравейте, драги зрители! Днес в StoryCast ни е на гости професор Коста Костов. Ще си говорим за медицина, музика и още нещо. Здравейте, професор Костов! Здравей! Много ми е приятно, че сме в това студио. Благодаря. И си разговаряме. Подобно. Нека да започнем с медицината. Вашата основна дейност. Можете ли да ни разкажете като водещ пулмолог в България, какви са вашите впечатления в последните години като заболявания, кои са преобладаващите, има ли някаква съществена промяна и малко повече да засегнем тази тема? Хроничната обструктивна белодробна болест е една от най-чести и тя нараства по честота. Не само в България, тя нараства въобще в световен мащаб. Последствие от десетилетия тютюнопушене, от у нас култура на Марлборо. България има над 300 хиляди болни, бих казал даже около 400-450. При няколко години, повече от десетилетия, ние докладвахме в Европейската респираторна асоциация официално цифрата 480 хиляди, но тук искам да направя една оговорка, че тези 480 хиляди са потенциалните болни, 25% от тях са диагностицирани. С други думи, това не са всички болни, които ние познаваме. Огромната част, 75% от болните, всъщност ходят по улицата, връщат се от дома и си задават въпроса защо имам затруднение в дишането, защо имам лош функционален капацитет, защо днеска работата ме затрудни и ми създаде дихателни проблеми, някакво временно явление или това е причина от цигарите. Да, причина от цигарите, но това е вече болест, развита болест. Другата много често срещана патология в кабинета на лекари, това е бронхиалната астма. Бронхиалната астма също има в България над 300 хиляди болни. Не всички са на лечение, някои от тях не се лекуват активно, но по-голямата част имат достъп до съвременни медикаменти и това е добре. България има достъп до почти всички съвременни медикаменти, които имат достъп и другите европейски пациенти. Но ако трябва да говоря за по-проблемните болни, т.е. болните, които ни създават по-големи диагностични и терапевтични проблеми, това са болните с така наречената група на интерстициалните белодробни болести. Най-популярна от тях и най-честа е идиопатичната белодробна фиброза. По нея вече от около десетилетия разполагаме с съвременни антифибротични медикаменти, с които можем да лекуваме. И слава Богу, аз имам пациенти вече 7-8 години, чието живот удължихме с няколко години благодарение на тези медикаменти. Средната продължителност на живота на болните с идиопатична белодробна фиброза около 3 години, максимум до 7 най-дълго преживелите, но средната е 3 години. Аз имам вече болни, които живеят 7-8 години, което е уникално постижение, не мое, постижение на съвременните медикаменти, които излязоха на пазара. Другият огромен проблем на пулмолога е влизането на болен с хронична кашлица. Това е големия ужас на пулмолога, хроничната кашлица, защото причините за хронична кашлица са над 100. И представяте ли си колко време трябва на един пулмолог, за да премини през тези 100 причини. Разбира се, след 40 години практика като моята, не губя толкова много време. Общо взето опита ми насочва към най-вероятните причини, но така или иначе 15-20% от болните с хронична кашлица остават неизяснени дълго време. И това е проблем, който действително затруднява пулмолога и аз се радвам на всяка нова терапевтична възможност при болни, които имат неустановена, идиопатична кашлица, които могат да се радват на по-добро качество на живот благодарение на съвременни противокашлищи медикаменти, каквито между другото няма много. Или ако има такива, не са достатъчно ефективни. Разбира се, другите чести заболявания, които влизат в кабинета, са обичайните инфекции. Сред тях има болни с пневмония. Те са обаче
Пациенти, които не носят такива затруднения, защото това е патология, която всеки пулмолог би трябвало да владее. И накрая искам да завърша с това, че се увеличава случаите на рак на белия дроб. А в момента разработва ли се някаква нова терапия, която е алтернатива на инхалаторната терапия, да кажем, тъй като си говорим за ХОП? Да, А, и за астма е вероятно. И за астма, да. Която да е алтернатива за пациенти, които поради някаква причина, да кажем, не могат или не желаят да използват инхалаторна терапия. Има ли? Какви са иновациите в тази сфера? Големия хит в последното десетилетие това са биологични терапии. Биологични терапии в България също имат добър отглас. Здравната каса реимбурсира 5 вида медикаменти, които имат изключително удобство на ползване. Ползват се веднъж на 4 седмици. Това са различни видове антитела, които се ползват при различните фенотипи на бронхиалната астма. За ХОП ще кажа малко по-късно. Астмата има различни фенотипи. Има алергична, атопична астма. За нея има специфичен биологичен продукт. Има озонофилна астма. За нея също има специфичен биологичен продукт. Има и биологични продукти, които са с по-голям спектър. Независимо от фенотипа на астмата, те могат да работят и в всеки един от тези фенотипи. И според при определение на специфичния астма фенотип, както казваме ние, това става чрез специфични биомаркери. Това са биомаркери на различните фенотипи на астмата. Това е тотален имуноглобулин, иозинофили, издишан азотен окис, функционални изследвания, щети дифузионен капацитет, ниво на обструкция, ниво на дискомфорт, симптоматика, честота на симптоматиката, тежест на симптоматиката, честота на хоспитализациите, честота на екзацербациите. Тогава вие определяте тежката астма, първо дефинирате я с всички тези компоненти и след това дефинирайте нейния фенотип. И според нейния фенотип вие определяте типа на биологична терапия. Кое е хубавото, което се случва в последното десетилетие? Ние за първи път с влизането на биологичните медикаменти, между другото, сред пулмолозите все още, за мое съжаление, има някои, които изпитват недоверие към биологичната терапия. Все още се изпитват резерви. И за мен тези резерви са необясними, защото за първи път след влизане на биологичната терапия в нашата практика, ние вече говорим за пълна клинична ремисия в такъв обем, в какъвто преди не сме говорили. В този момент има достатъчно клинични проучвания, които показват, че болни с рефрактерна на лечение астма, т.е. астма, която не се поддава на обичайното лечение, трудно лечима астма, която с обичайните инхалаторни медикаменти на най-високото стъпало по джина, това е световна инициатива за лечение на астмата, диагноза и лечение на астмата, по нея ние се ръководим. Един от ръководните документи, тия са на четвърта или пета стъпка. Това е най-високата стъпка на инхалаторна терапия. Тези пациенти, които не могат да бъдат контролирани с тези медикаменти на четвърта и пета стъпка, влизайки в биологична терапия, 30% от тях влизат в клинична ремисия. Това е уникално. Клинична ремисия означава, че в продължение на една година те нямат никаква симптоматика, имат изключително добро качество на живот. Ние такъв процент на клинични ремисии до сега сме нямали. Даже напротив, биологична терапия дава възможност ние вече да говорим за пълна ремисия. Разбирайте, пълно излекуване. Още това не можем да го твърдим, не можем да го кажем. Текат клинични проучвания, защото да го докажем трябва да имаме биопсии. Биопсии от болници са в клинична ремисия, които да показват, че патологичният процес в белия дроб вече е заличен и е напълно прекъснал. Това е малко по-труден биомаркер за преценка, защото не всички астматици ще разрешат да им се прави биопсия. Разберете, малко е по-тежко и трудно, но ние сме абсолютно доволни, когато един астматик няма никакви симптоми. Той може да ходи на работа съвсем спокоен, не кашля, няма задух, не му свиркат гърдите, не се плаши. Астмата е психогенна болест. Много често болници изпадат в паника, че няма да имат достатъчно въздух, ще загинат от задушаване. Много често те имат нощни симптоми, нямат добър сън. За нас е важно пациента да има абсолютен жизнен комфорт, качество на живот на максимална степен. Няма значение, че няма биопсия и ние сме доказали, че той е в пълна ремисия.
Важно е функционалните му параметри да не прогресират, той е с добър функционален капацитет, да няма никакви функционални увреди и да има абсолютно качество на живот и да се чувства прекрасно. Това е достатъчно. Това може да се постигне само при тежките астми, изключително и само с надеждата, които ни дават биологични терапии. Защото болните на инхалаторна терапия, макар и в добър комфорт, много често имат симптоми, които те не дооценят. Кашлям, а по-малко. Свикнали с тях. Не е толкова страшно. Да. Те правят сравнение с предишния си начин на живот и предишния си комфорт, който е значително по-добър и те са привикнали към един по-лош комфорт. Но тук ние не говорим да имат минимална симптоматика. Ние искаме те да бъдат напълно добре, да нямат никакви симптоми. И това става с съвременната биологична терапия, към която аз имам доверие, на която имам доверие. Отнасям се към която с доверие. Да, а защо смятате, че ваши колеги, предполагам, вашите впечатления отново са за територията на нашата страна, Да. имат недоверие към тази терапия? Да, има такива изказвания. Съм чул и то от пулмолози, хабилитирани пулмолози, които се опитват да внушат, че биологичната терапия не е добра опция или не е нещо, което е изключително иновативно и ние нямаме чак такава голяма необходимост от нея, защото може да се справим с досегашната налична инхалаторна терапия. Няма такива официални заявки, но в контекста, в подтекста на казаното, аз това провиждам. Провиждам внушение към обществото, че то трябва да се отнася с известно недоверие към тази терапия, защото ние имаме достатъчно добра друга такава. Не, има болни, които не могат не се чувстват добре от обичайната инхалаторна, известна до този момент терапия. Те имат нужда от по-високо ниво на терапия. Именно тези болни могат да се възползват от биологична терапия. Имайте предвид, че по световни данни 5% от болните с бронхиална астма имат тежка астма. Ако на 300 хиляди минимум, защото те са нашите болни с астма са повече от 300 хиляди, сложим 5%, вие разберете, че това са 14-15 хиляди 14-15 хиляди пациента. Нали? Да. Обичайно не може да допуснем, че всички са в добър контрол с терапията, която ние разполагаме. Не е възможно това. Една голяма част от тях, въпреки съвременна терапия за тежка астма, остават извън контрол. Това не са по-малко от 40-50% от пациенти. Какво правим за тях? Какво правим за тях? Опциите са да минем към биологична терапия. Най-малкото, което те трябва да знаят е, че има такава опция. Разбира се, в волята на пациента е да приемат такава терапия или не. Нашата мисия на пулмолозите, и то на академичната част от пулмолозите, е да бъдем единодушни в това, че иновациите в терапията на бронхиална астма носят значително по-добра качество на живот на болници с тежка астма. Тук не говоря за болници с по-лека астма. Аз говоря за болници с тежка астма, които не могат да бъдат контролирани с обичайната инхалаторна терапия. Никой не иска да вреди на пациента. Добрият лекар иска да му помогне. Аз, когато предлагам биологична терапия на пациент, съм 100% убеден, че правя нещо добро за него. Това не е моя терапия. Тоест, аз не я произвеждам. Аз не въртя кръга. Не го затварям. Аз искам пациента ми да се чувства добре. Аз се отнасям с емпатия към него. И искам, ако аз съм на негово място, да чуя това от моя лекар. Той да ми каже, че за вас най-доброто е и да му имам абсолютно доверие в това, което той ще ми каже. Да. Вие споменахте доста изследвания, между другото, за да се разграничат различните видове състояния, било то на астма, било то на хоп или като цяло. Всичките тези изследвания налични ли са в България? Могат ли да кажем в София? Ние в момента се намираме в София, тук живеем, вие работите тук. Всички тези изследвания достъпни ли са? За съжаление не са налични навсякъде. Един добър пулмолог, който уважава собствената си професия и работата и своята практика, трябва да има няколко задължителни неща, които за съжаление не всички пулмолози имат. И за съжаление тези пулмолози, които нямат, голяма част от тях са наистина добри пулмолози. Но липсата на тази технологията, на добрата техника, на добрите диагностични апарати, на съвременни диагностични апарати и всъщност им скъсява възможности, ограничава им възможности да изявят своя професионализъм. И аз ще спомена някои от тях. Например, един добър пулмолог трябва да има бодиплетизмограф. Задължително. Една добра клинична практика трябва да има възможност на един бодиплетизмограф. Може ли да обясните така на приемлив език какво точно означава този за разлика от обичайната спирометрия, която дава статичните и динамични обеми, някои от статичните и динамичните обеми на белия дроб, която може да ориентира
един пулмолог дали има хронична обструктивна белодробна болест или няма, дали това е вероятно астма или хроничен бронхит, не е достатъчна да даде всички параметри, които могат да направят пълна функционална оценка на болния. Ще ви дам един пример. Например, вие не може да оцените един болен с белодробен емфизем, с тежък белодробен емфизем, само с спирометрия. Вие трябва да имате бодиплицизмография. Второ, не може да оцените последствията на COVID-19 в белия дроб, без да имате възможност да направите дифузионен капацитет. Дифузионен капацитет показва измененията на интимно ниво, на ниво на алвеола, така наречените вентилационно-перфузионни нарушения. И ще дам един прост пример. Аз имам болни с постковидни нарушения, които имат нормална спирометрия, нормални обемни показатели, но когато ги сложа и им направя дифузионен капацитет, там се вижда нарушение. Днеска имах такава болна. Перфектни, тя беше с саркоидоза. Саркоидоза, ужасен рентген, на него се виждат тежки изменения, чудесна спирометрия. Ако един пулмолог направи една само тази спирометрия и види този рентген, няма да му направи особено впечатление тази патология. Ще каже, нещата са добре с вас, вие вървите напред. Но когато ми направих дифузионен капацитет, той беше 55%. При минимум 75% долна граница, 20% надолу. И защо? Защото този същия пациент споделя на пулмолозите и колегите, че има дефицит в физическия си капацитет. Когато върви малко по-бързо, се замаря. Става въпрос за 33 годишна дама. Трябва да се зададеш въпроса, защо при тази нормална функционална характеристика от спирометрия тази жена се омаря. Значи там трябва да има нещо, което се случва в този бял дроб. И това можеш да го кажеш, когато направиш функционален капацитет. Още повече, че аускултаторната й находка беше нормална. Няма как да направиш оценка на този болен. Или дефицита в България, понеже преди малко ме попитахте, какви са възможности в България. Ето, един от дефицитите в България е, че пулмолозите без съвременна апаратура не биха могли да направят добра оценка на постковидните болни, на болните с дълъг ковид. А те са поне 150 хиляди в България. Представяте ли си? Второ, добре е да имат и възможност да изследват нивото на издишания азотен окис. Няма как да преценят един астма фенотип, действително да го прецизират, ако нямат ниво на издишан азотен окис. Това е един от биологичните параметри, от биомаркерите за така наречената Т2 тип бронхиална астма. Т2 фенотип бронхиална астма, която протича с еозинофилно възпаление, например. Освен това, известно е, че при екзацербации на астма, при неконтролирана астма, нивата на издишан азотен окис са високи. И когато правиш действително прецизна преценка на един болен в екзацербация, на един болен с неконтролирана астма, добре е да разчиташ, освен на слушалката, освен на своя интелект и възможности, добре е да разчиташ на съвременната апаратура, която ти изсипва една данна, която подкрепя твоята теза или отхвърля. Аз твърдя, че в България са на двете ми ръце, на едната ми ръка се броят звената, които могат да осигурят изследване на азотен окис. Хайде да бъда компромисен. На двете ми ръце. Но има над 500 пулмолози в България. Нали разбирате? Над 500. А те биха ли могли да назначат това изследване и то да бъде направено в едно от тези може от Тутракан да дойде в София, ще го направя. От Кърджали може да дойде в София, ще го направя. Нали? Но има го в няколко академични звена. И в няколко извънболнични звена, в някои частни практики. Хубавото е, че сега с този разговор информираме и пациентите за това какво съществува като изследване. Те също биха могли да го потърсят. Ако лекаря, при когото... Влиза в интернет и пишат. Изследване, ниво на азотен окис, там пише къде го има. Абсолютно. Бодиплицизмография, там пише къде го има. Да. Аз смятам, че трябва и пациентите да бъдат проактивни в това отношение, защото очевидно има лекари, които поради някаква причина или не одобряват конкретни терапии, или пък просто смятат, че нямат нужда от конкретни изследвания. Затова поне пациента може да бъде информиран и той да търси сам. Точно така. Между другото, при мен идват много често пациенти, които се информират именно чрез мрежата. Казвам, как дойдохте при мен? Да. Написах и дойдох. Да, това е нож с две острията, защото някои пациенти се лекуват чрез мрежата, но все пак нека да има информация, която да е... Да. Нали, сега, ние говорим тук
малко по-различна тема. Вие смятате ли, че в България в момента за пациентите е налична всичката иновация, която е налична за останалите държави в Средна, Северна, Западна Европа? А, Ако кажа всичката, вероятно, може би нещо ще пропусна, но бих казал почти всички медикаменти, които са необходими за болните с хронични белодробни болести, социално значими, както ги казвам аз, каквито са, например, бронхиалната астма и хроничната обструктивна белодробна болест, са налични. Беше ми изключително приятно. Смятам, че разговор ни ще бъде полезен за всички слушатели, включително и за вашите колеги, и ще се радвам да ни гостувате отново пак. С удоволствие ще гостувам. Благодаря ви.